Децата винаги те са в основата на всички наши официални и неофициални приказки, а винаги това, което правиме за децата е малко. Постарахме се днес да доставиме допълнително радост на децата на Плевен, извън тази, която сигурен съм всички родители в семействата са направили за своите деца. Времето беше хубаво, то помогна за нашите усилия и за нашите намерения. Скъпи деца, и аз, и вашите родители, и вашите баби и дядовци също сме били деца. Искрено се радваме на вашия празник и ви поздравяваме с този празник. 1 юни е чудесен детски ден. Бъдете живи и здрави, бъдете успешни, бъдете умни и както винаги съм казвал, бъдете и малко непослушни, защото от послушни деца, както се казва, не са атрактивни, не са интересни. Аз самия имам 3 деца и когато моите деца са били послушни, тяхната майка е тичала с термометъра да им мери температурата, дали не са болни. Скъпи родители, нека вашите деца да ви радват с успехите си, вие се грижете за тях. Сигурен съм, че тази грижа ще се върне десетократно. Децата са това.